Ще ви поговорим за един въпрос, който зададе едно момче по мой пит за стъкатото при кава. Значи, първо е хубаво кавала да е много остър. Освен, че по-лесно се изкарват високите тонове. Защото по-лесно се изкарва тона, защото това е свистение. И може да убива на устните, но аз тя си ги правя удобни. И така е, да, стъкат. Значи, като започне свиренето на кавал, се изговаря с ръчката ту-ту-ту-ту-ту. И прекъсваме с език. Понеже от едното до другото ту-ту е бавно, трябва да измислили са Любен Досев, шотка импровизация, имитация на гайда, е показал на един концерт за първи път. Ту-ку-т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 у-ку
Но става по-бързо така. За стъкато свирене слушайте в Замунда, може да си изтеглите албум на севернешкия кавалджия Цвятко Благоев. Той свири най-сер така стъкато. Стъкато при кларнетистите, най-стъкато кларнетиста е Феката от Тръстеник, град Тръстеник до Плевен. Той използва тройно стъкато, защото е свирил и още свири на тромпет. Фека си жив и здрав. Там има едно тр-тр-тр. Това може да се използва при кавала. Мисля, че Недялков свири, Теодос Спасов. Не съм го тренирвал, отрепетирвал. Понеже тромпета с тези тежки пестони няма правиш като на кавала правил трилер, ами трябва да направиш с уста. И това е доста добър прием. Двойно, тройно стъкато. Отдолу под клипа ще ви пусна едно клипче от V-Box беше. Трябва да го прехвърля в YouTube. Силвестър Матеев владее може би най-бързото стъкато на кавал в България и изобщо на кавал. Клипчето е много малко, но трябва да го накараме да направи едно клипче да се вижда изцяло. Има едно подобно, то е малко по-бавно да свири, но на това клипче не му се виждат пръстите, иначе и звука не е толкова добре, но се чуете за какво става въпрос. Ние още не сме достигнали до това ниво, сега мога да си правим туку така. Тук.
Не съм загрял още, просто ви показах начина за тук.